Здравейте, драги ми смехурковци! Знам, че много давно не сме се виждали и сигурно на много от вас съм ви липсвал. Ти подиграваш ли се с мене? Извинявам се, за което просто бях в лек творчески застой. Така. Не знам къде да фърлим. Както знаете, или поне тези 12 от вас, които ме гледат, видеята, които качвах, бяха реакции на различни реалити предавания. Ние се разведохме, защото на дядото по бащина линия. Той е гей! Песни, забавни български филми и така. Ще изям сладката празност. И така след дълго мислене върху това с какво точно искам да се занимавам, какво съдържание да качвам в YouTube, реших, че искам да мина в някаква друга посока на нещо, което също силно ме интересува и вълнува и е изключително голяма част от моя живот, така или иначе. Реакциите бяха готини, забавни. Вие знаете, много ютубъри реагират на различни предавания, но като че ли не ми се гледа вече чак толкова много реалити съдържание и така гледам малко да изместя фокуса като цяло от това нещо и да говоря за нещо друго, което също, както ви казах, много ме интересува и вълнува. Нещо, с което се занимавам вече години наред, именно здравословен начин на живот, фитнес, спорт, здравословно хранене, всякакви такива неща. Така, without further ado, днешната тема на епизода ще бъде за едно предизвикателство, което току-що приключих. Най-вероятно някои от вас са го чували преди. Това е предизвикателството на Йоана Йоко, Slay Body Challenge. Предизвикателството е, както се разбира от името му, е обвързано с спорт, здравословен начин на живот, балансирано хранене и общо взето тези неща, които всички ние като цяло знаем и които са супер нашумели като цяло последните години. Така че на мен ми беше много интересно да мина през това предизвикателство, да видя всъщност какво представлява. Аз много давно следя Йоана Йоко, нейният начин на живот, дейностите, които са свързани освен с предизвикателството, с нейните пътувания и така нататък. Така че знам и от други хора, които са правили предизвикателството, какво всъщност представлява. Така че реших я да се пробвам. Нова година, ново предизвикателство и общо взето да ви разкажа малко повече. Предизвикателствата са два основни вида. Има 21-дневно и 31-дневно предизвикателство. Аз избрах това, което е 31-дневното, защото реших, че така един цял месец ще е най-добре от към режими, рутини и изобщо цялостни резултати. И какво всъщност включва предизвикателството? Предизвикателството включва сутрешна рутина, която се прави от понеделник до петък, от 6 до 7 сутринта. Спокойно, не се притеснявайте. Ако някой от вас съответно иска някой път да се запише в предизвикателството, но не му се става толкова рано, всяка една рутина и всяка тренировка е на запис, така че съответно в вашето свободно време и по ваше усмотрение вие може да правите съответно тренировката или рутината. Ето го Survivor, той също може да потвърди. Той беше с мен във всички рутини и тренировки, така че и той участва. Survivor? Да. Така. Както вече ви казах, има сутрешна рутина от 6 до 7, която включва 20 до 30 минути разтягания. Това на мен супер много ми помогна, тъй като, както ви казах в началото на видеото, от 5-6 години насам тренирам фитнес и със сигурност бях и все още съм естествено до известна степен скован. Прегърбвам се много често и от стойката на съответно и на лаптопа, на който работя, така че това със сигурност ми беше много голям проблем и реших да дам шанс на сутрешната рутина и мога да кажа, че откакто я правя, аз продължавам да я правя, много ми помогна за стойка,
изобщо за цялата функционалност на тялото през деня, да не си скован, да не те боли гръб, кръст и така нататък, изключително много помага. Знам, че много хора, включително и аз, са много така скептично настроени към някакви разтягания, стречинг и така нататък, нали, особено мъжете, така, тъй като нали, това може би и до ден днешен се смята за нещо, което по-скоро жените правят и ходят на някакви стречинг тренировки, но хората, които се занимават активно с спорт, знаят, че стречинга е изключително важен, особено за тези, които спортуват и тренират, защото тялото се напряга, натоварва в ежедневието, освен с нашите ежедневни дейности и с спортовете, които практикуваме, така че стречинга е изключително важен. След стречинга, който, както вече ви казах, беше от 20 до 30 минути, има коремен вакуум. Коремният вакуум, за тези от вас, които не знаят, това е коремно упражнение, така да се каже, където в рамките на няколко повторения, вече в зависимост от каква поза си изберете, може да сте седнали, може да сте, съответно всички рутини и тренировки ставаха съответно на постелка, в домашни условия, без абсолютно никакво оборудване, така че може да сте на 4 крака на стелка и да го правите. Това са вдишвания през носа, напълвате си съответно корема и дробовете и след това издишваме, като се стараем да залепим един вид корема за гърба и след коремния вакуум се прави лицев масаж с цел лимфен дренаж, раздвижване на кръвта, на мускулите и след лицевия масаж имаме дихателни упражнения, които са всъщност активна медитация. Те са около 10 на минути. Дихателните упражнения са на 3 рунда, като имаме всеки един рунд 30-40 вдишвания и издишвания. Съответно на последното вдишване издишваме съответно голяма част от този въздух и задържаме така след това за 1 минута. На втория и третия рунд задържаме за минута и половина и по този начин поставяме тялото в някакво медитивно състояние. Това може би ми е любимата част от сутрешната рутина, тъй като действа изключително успокояващо и някак си супер балансиран. Не знам как точно да го определя през останалата част от времето, останалата част от деня. Така че смятам, че всяка една част от рутината е изключително полезна в различните аспекти. И както ви казах, аз бях също доста скептично настроен каква ще е всъщност тази рутина и то толкова рано. И то е 1 час, нали, какво толкова ще става, но наистина бих казал, че всеки един аспект от рутината е изключително полезен изобщо за оптималното функциониране на тялото и на съзнанието през деня. И да, така, общо взето, това е едната от частите на предизвикателството. Естествено, ако искате да ставате за рутината, е хубаво да си лягате по-навреме. Знам, че за много от нас това е много трудно, предизвикателно, тъпо и така нататък. Аз също бях от хората, които, особено преди години, съм си лягал в 12, 1, 2 и това е в някакъв нормален ден, просто така бях свикнал. Мислех си, че съм нощна птица, че винаги ще си лягам късно и така нататък, дори когато трябваше да стана рано. По-рано от 12 не може да си легне и да заспя по никакъв начин и си мисля, че това съм си просто аз. Някои хора си лягат късно, някои хора си лягат рано, който както реши, но всъщност това изобщо не е така. Лягаме си когато преценим и ние сами си изграждаме някакъв режим. Естествено в началото е по-трудно да си лягаш рано и да свикне с това да си лягаш рано, но при мен някакси последно време се получи доста естествено ранното лягане, отделно от самото предизвикателство. Още преди да го почна, така се научих да си лягам рано, тъй като на първо място ми се налага и да ставам рано. Установих отделно от рутината и предизвикателството, че ранното лягане наистина ти помага изключително много за един много по-добър и качествен сън и забелязах, че когато си лягам по-рано, не по-късно от 10-11,
дори да стана, да кажем, в 7 сутринта, на следващия ден имам много повече енергия, отколкото, примерно, ако си легна в 12:01 и на следващия ден стана в 10, примерно. Тогава може повече като часове да съм спал, но съответно да имам много по-малко енергия, защото просто съм си легнал по-късно, имал съм някакъв по-неспокоен сън и така нататък. Така че определено лягането рано е абсолютен геймчейнджър и вече обвързано с рутината имаш още по-голям стимул да се научиш да си лягаш не по-късно от 10, тъй като в 5:30, 6 без 15 трябва да станеш, да се подготвиш за самата рутина и вече в както ви казах, тя е от 6 до 7 и това ти дава свобода вече след 7 часа всеки да се тръгне по неговите задачи, работа, независимо дали работите от 8, от 9 и така нататък. Сутрешната рутина по никакъв начин не ви спира ежедневието и вашите дейности. Естествено, винаги когато не може да го правите, съответно може да гледате рутината на запис. Съжалявам, ако до сега съм бил прекалено детайлен и обстоятелствен, просто исках да ви разкажа малко повече за предизвикателството, тъй като преди аз да го започна, исках също някой човек, който е минал през него, да каже за неговия експириенс, личен, и по този начин да придобиеш някаква представа от някой човек за всяко едно нещо, било то в детайли, било то малко по-повърхностно, отколкото съответно основната и най-важна информация, която знаем от сайта на Slay Body Challenge, от Йоана Йоко и така нататък, просто някой, който също го е правил. Съжалявам, продължавам напред, няма да ви отегчавам прекалено много, знам, че отново тези 12 от вас, които са свикнали да ме гледат, са свикнали на друг вид съдържание, но обещавам, че това ще е полезно съдържание, ще гледам да е и забавно, разнообразно и така да съчетаем полезното с приятното. Тъй като всъщност вие сте действително с шанс да бъдете свръхразумно подобни, антипрестъпно научни, т.е. доминантно антипрестъпно научни, съвременни, супер велики човеци. Така че да, продължавам напред. Освен рутината, се включва всеки един човек в предизвикателството в чат група, в Viber, която е мотивационна група. Хората там се пишат, обменят опит, съответно обменят различни рецепти, примерно който иска някакви здравословни рецепти, които са изключително вкусни. Аз пробвах някои от тях, нали, не си представяйте, не знам защо, но хората, когато чуят здравословно и се представят нещо тъпогадно, скучно, нали, нещо, което трябва да го направя, нали, айде една седмица, един месец, нали, ще бъда здравословен, за да може евентуално, примерно, някакъв проблем, ако имам, нали, да се изчисти, да сваля някои килограми и така нататък. Напротив, аз, минавайки вече през предизвикателството и тренирайки толкова години, съм научил и съм разбрал, че здравословният начин на живот е по-скоро балансиран начин на живот, където през по-голямата част от времето си приготвя сам храната, старай се да готвиш с качествени, хубави продукти, да се храни с непреработени храни, нали, не от тези пакетчета и така нататък през цялото време. Но това... Котката обаче не е съгласна. Но това в никакъв случай не означава, че трябва да правиш само и единствено това и не можеш да си позволяваш и някакви чит храни, които на теб ти харесват, като аз супер много обичам сладко, умирам за сладко. Това е нещо, което най-много ме челенджва, когато правих предизвикателството и изобщо като цяло, когато съм на някакъв хранителен режим, защото да, просто ми е много трудно, но съм открил много здравословни опции за сладки десерти, които нямат захар. Така че със сигурност, независимо на какъв режим сте, аз също не харесвам думата режим, защото това означава някакво строго определено хранене всеки ден, нали, всяко хранене, и когато
това се каже на някой, нали, ти трябва да се храниш по този и този начин и нали, той сега дори колкото и да е мотивиран и колкото да каже, окей, сега ще го изпълнявам седмица, 2, месец, 2, хубаво ще се напъна, нали, ако е нещо строго създадено, нали, сутринта изяждаш 2 яйца и половин морков, на обяд изяждаш 100 грама пилешко с 100 грама броколи и така нататък, нали, тези типични фитнес режими са едно от милион възможности вие да се храните правилно, балансирано и здравословно. И това по никакъв начин не означава, че има 5 храни, които може да въртите. Може да въртите 555 храни по 5555 различни начина, поне. Значи това са, не знам колко, десетки хиляди начини за различни рецепти и така нататък. В този ред на мисли предизвикателството включва и онлайн рецепта за книги, където има много хубави рецепти, където може да пробвате и да си направите. Както вече ви казах, и самите хора си обменят опит за различни рецепти, мотивират се, качват си различни колажи от деня, какво са правили, къде са ходили, какво са хапнали и така нататък. Така че групата със сигурност е също един голям плюс, тъй като попадайки на различни други хранителни режими, фитнес режими и така нататък, и изобщо хора, нали, които предлагат тези неща, никога не съм виждал такава, нали, чат група или някаква малка общност, където хората са супер отворени, позитивни, обменят си различни неща, подкрепят се по всякакъв начин, което е супер яко, тъй като дори и за мен, който смея да кажа, че съм доста дисциплиниран по отношение на балансирано хранене, спорт и така нататък, за мен също ми беше от изключителна помощ това нещо и същевременно беше много приятно да имат други хора, които правят същото каквото ти правиш, но в вече обвързано с техния начин на живот, техните разбирания и така нататък и съответно да си обменяте този опит. Друго нещо, каквото мога да кажа за предизвикателството е, че то също така е обвързано с продукти на Herbalife. Какви всъщност продукти са включени в предизвикателството? Както ви казах малко по-рано, има 21 и 31 дневно предизвикателство. Има също така и 7-дневен детокс, но за него ще поговорим малко по-късно. Продуктите са на Herbalife. И в зависимост от това какво ниво на предизвикателството изберем, Basic, Standard или Premium, имаме съответно 2, 3 или 4 продукта. Основните два продукта са балансиран шейк, който можем да пием на закуска или в някои от междухраненията си. Той има нисък гликемичен индекс, също така има малко съдържание на захар, високо съдържание на протеин, така че е една много хубава закуска или междинка, в зависимост от това вие какво харесвате да хапвате, например. Примерно аз в дните, в които нямам време да се направя закуска, пия шейка като първо хранене и след това се правя някаква междинка между закуската и обяда. А съответно, ако работя от нас и имам достатъчно време, първо си правя някаква солена закуска, тъй като аз обичам солени закуски, нисковъглехидратни яйца основно се правя. Между закуската и обяда се правя една междинка, която всъщност е шейка. Шейковете са с различни вкусове, има ягода, шоколад и мента, лате, има поне 7, 8, 10 вкуса, не съм много сигурен. Аз съм човек, който е пил много протеинови шейкове, двуцифрено със сигурност е числото на марките и видовете шейкове, които съм пил, може би от порядъка на 30, 40, 50 със сигурност. От тези между 3 и 5 наистина са ми харесвали и наистина са хубави като вкус, разтворимост и, както се казва, не бият на химия, защото 80-90% от протеиновите шейкове, особено малко тези по-старите марки, които преди 3, 4, 5, 7 години допреди тези години бяха известни, те всичките ми биеха на абсолютна химия и на нещо, което години наред е стояло някъде и просто сега сме, някой си го е поръчал и са го взели хората да го изпият. Но тези шейкове бяха наистина много хубави, отново казвам, като вкус, като разтворимост и
и като засищане, защото дори за мъже това може да се засити в рамките на поне така 2-3 часа. Така че варианта за междинно хранене с шейк или за шейк за закуска е идеален. И другия продукт, който имат е всъщност чай, зелен чай. Аз по принцип затова бях супер скептичен за чая, защото аз не обичам чай, пия чай 2-3 до 5 пъти в годината, най-много, и то когато е студено, нали, има някакъв такъв вайб, нали, да си направиш един топъл чай или някой път навън да изпиеш един чай, когато е студено. Много рядко пия чай, не е моето нещо, нали, окей, ми е да го изпия, нали, не ми е гадно или неприятно, но със сигурност така с кеф да си пия чай никога не е било. Обаче, хубавото на този чай е, той е някакъв микс между зелен и черен чай. Преди изобщо не обичах нито зелен, нито черен чай, особено такива стандартни, билкови, изобщо не е една глътка макс, това съвсем пък не съм го пил. Но този чай се разтваря, т.е. той е на прах в шишенце, разтваря се буквално за секунди, може да се пие както топъл, така и студен, game changer, защото вкусовете са праскова и лимон и аз си бях взел праскова и си го пиех студен чай праскова, супер наподобяваше класическия студен чай праскова на различните марки, които сме ги пили, с съвсем леко билков вкус, така да го кажем, но понеже аз съм го пил студен и почти не се усещаше. И отделно, това са двата продукта, които са за основната част на предизвикателството, шейка и чая. А отделно, тъй като аз бях на 31-дневното стандарт предизвикателство, т.е. с 3 продукта, третия продукт беше алоe вера. Знаете, че алоe верата спомага за детоксикация, отново влияе на нервната система, така че също има много хубави качества и свойства. И може да си добавиш тази алоe вера, дневната доза алоe вера, да си я добавиш в чая и тогава ставаше вече съвсем микс между студен чай праскова и алоe вера и буквално супер бързо и лесно може да го изпиеш, не се мъчи. За хора, които не обичат такива билкови чайове като мен, беше супер вкусно и свежо. Знаете, че в зеления чай има кофеин. Дори кофеина мисля, че общо взето се равнява на 2 кафета, едната доза в чая. И наистина мога да кажа, че пиейки го, наблюдавам ефект на някакво събуждане и енергизиране, което има след като съм го изпил, тъй като аз не съм голям кафеджия, не пия кафе, никога не съм пил кафе така да стане и да пия кафе, дори винаги съм се чудил на хората, които, нали, стават дори по-рано, нали, преди работа, само за да си направят кафе и, нали, да стоят 20 минути и да пият кафе. И аз винаги съм се чудил, добре, защо просто не спиш 20-30 минути повече, за да си удължиш съня и да може да се наспиш като хората и да нямаш нужда, нали, да глътнеш едно кафе веднага като станеш. Не знам дали знаете, но по принцип не е хубаво да се пие кафе веднага след като се събудиш, тъй като сега не знам, не мога да кажа точно конкретната причина каква беше, но съответно тялото се събужда по естествен начин, като стане първите 1-2 часа. Е хубаво по естествен начин да събудим тялото без никакъв кофеин и стимуланти и съответно, когато примерно този час половина 2 мине, вече сме си направили сутрешната рутина, закусили сме, нагласили сме си примерно нещата, сме вече готови за деня, тогава вече да пием съответно някаква кофеинова напитка. И по този начин ние, освен че вече естествено ще сме събудили тялото, вече ще си подпомогнем малко и с кофеина за още по-добро и качествено събуждане и енергизиране, за да може да имаме продуктивен ден. Аз всъщност това правя и преди съм го правил. Сега с чая просто сутринта не съм пил кафе, пиех зеления чай и съответно след обяд пиех едно кафе и това беше общо взето. Тези един чай и едно кафе ми бяха напълно достатъчни за деня, особено когато се наспиваш, абсолютно достатъчно. И ако изберете премиум пакет на 21 или 31 дневното, получавате и
допълнителен протеинов шейк, който може да комбинирате с стандартния шейк, който използваме за закуска, този балансирания. В протеиновия шейк има допълнително количество протеин, така че за тези от вас, които спортуват, активно хората на фитнес и така нататък, може да комбинирате тези съответно два шейка и отново да ги спиете или на закуска, или на някакво междинно хранене преди, след тренировка и така нататък. И това е общо взето, що се отнася до продуктите, с които предизвикателството работи. И минаваме на, може би, финалната част, която са домашните тренировки. Всяка седмица има 3 или 4 домашни тренировки, които повечето дни са вечерта, повечето пъти са от 19 до 19:30 и 40. Общо взето около 30-40 минути са тренировките, не са някакво дълго време. Има основно в сряда, в четвъртък, понякога има и във вторник и другата, трета или четвърта тренировка е в събота в 11 часа. Тогава има табата. Тренировките са различни видове, всеки път, т.е. в зависимост от деня на седмицата, имаме различна тренировка, която се води от различен човек. Отново тренировките са лайв, можем да ги правим в конкретното определено време. Ако нямаме това време и не може да присъстваме на Zoom кола, да кажем в 19 часа в сряда, има запис и може да си го направим когато искаме и когато всъщност имаме тази възможност. Тренировките обвързват горна, долна част, работят за различните групи мускули, има хи тренировки. За тези от вас, които не знаят, хи тренировките са тези, които много наподобяват кардио, но са различни видове упражнения, които се правят едно след друго. Отново може да бъдат в домашни условия, при което гориш голям процент калории, съответно мазнини. Също така се развиват и мускулните групи, тъй като това не е чисто кардио, където просто да вървиш, или да бягаш на пътечка и така нататък. Тук участват групите мускули, както горна част, така и долна част, крака, глутеус, това е дупето, ръце, гърди, има различни видове лицеви опори, различни упражнения за гръб, за рамо има доста. В вторник пък много често има за жените пилатес, има тренировка за крака и за дупе, така че тренировките наистина, това е също. Аз като цяло за всеки един аспект от предизвикателството бях така скептично настроен и въпросително настроен. Какво пък толкова ще ти даде това? Нали? Аз си ходя правилно на фитнес. Какво пък повече ще ми даде това предизвикателство? Но мога да кажа, че от гледна точка на тренировките изобщо не са за подценяване, както за жени, така и за мъже, без абсолютно никакви допълнителни тежести, само с една постелка във вас. Доста напрягат всяка една част от всяка една група мускули и то за такова кратко време, понеже са много интензивни тренировки, но стават за начинаещи, стават и за средно напреднали. Сега вече са напреднали, ако вие сте някакви гурута в отношение на тренировките, ще ви са полезни. Естествено няма да е нещо, което ще ви е трудно да правите, но със сигурност са в един плюс. На мен също ми бяха в голям плюс. И като цяло, всеки един аспект от рутината, където съм гледал с някакъв скептицизъм, нали, какво пък ще е това, какво толкова ще ти помогне, мога да кажа, че наистина голяма част от нещата са game changer особено за хора, които искате първа да навлизат в този начин на живот, да бъдат повече физически активни, да спортуват, да имат някакво балансирано качествено хранене, да се разхождат, да правят крачки. Едно от нещата е да правим поне по 5-6 хиляди крачки на ден. Така че със сигурност е много полезно, много е забавно. Аз ще ви споделя тук какви бяха моите резултати. Общо взето исках да сваля 2-3 кг, малко да изчистя. Вие ще видите всъщност как изглеждам преди и след предизвикателството.
със сигурност хора, които искат повече килограми да свалят и имат нужда от това, повече килограми да свалят, могат да свалят 4, 5, 6 килограма без абсолютно никакъв проблем за тези 3 или 4 седмици. И естествено това предизвикателство, ако ви искате, може да бъде продължено, вие да се запишете отново, да си вземете, да си закупите продукти, които естествено отново да ги използвате за закуска или с съответно чая да заместите едно от кафетата. Вие ако пиете много кафета и изобщо сте свикнали на някакъв по-различен начин на живота и искате да промените поне някакъв аспект в него. Определено това, както вече ви казах, съжалявам, че съм малко досаден, много ви надух главата, но естествено всяко нещо може малко да го скипнете. Ако искате, може да затворите цялото видео, няма да ви се разсърдя, но поне от тези 12 души, моля ви, 6, 7, 8, останете, слушайте, съвсем малко остава до края на видеото. И така, какво друго да ви кажа? Концепцията е направена по начин, по който тя е създадена, както някои от вас най-вероятно знаят, от Йоана Йоко. И съответно с развитие на самата концепция идват и други треньори в Slay Body Challenge. Общо взето, всеки стига да има желание и да се труди върху изобщо върху самата концепция и върху това, бидейки треньор, да изгради свой екип, може да стане част от екипа. Това, което не ви казах, и да е обвързано с това, което исках и сега да ви кажа, всеки човек, участвал в предизвикателството, има възможност да стане част от екипа. Съответно, как става това? Има човек, който... Така, аз задам пример за себе си. Аз се записах в отбора на Михаил Цветанов. Той е един от треньорите на Slay Body Challenge. Него го знам отново от клип на Йоана, когато... Да не спадам в подробности, там ходиха на една екскурзия в Дубай. Предизвикателството има квалификации, които са 2 пъти в годината. Най-успешните треньори, които изграждат екипи, тренират хора, записват хора в предизвикателството, се класират за тези квалификации и 2 пъти в годината, съответно за всяка една квалификация, ходят на екскурзия някъде за някой дена в чужбина. Него го знам оттам. Писах му, съответно той ме записа в неговия отбор и всеки един треньор на Slay Body Challenge има негов отбор. По 5, 10, 20, 50 човека, няма значение колкото успее да събере. Всеки месец има ново предизвикателство, като общо взето всяка седмица може да се запишеш на твоето предизвикателство. Нали, няма някаква конкретна дата, където само единствено при нея, от нея може да се запишеш. Всеки понеделник може да стартираш предизвикателство, като има една основна дата за месеца и вече всеки понеделник може да се добавят хора за 21 дена или за 31 дена, в зависимост от това, което вие сте си избрали. Какво исках да ви кажа? Да, получават се много интересни игри и предизвикателства между самите отбори. Примерно да кажем има, казвам просто някакви цифри, 10 треньора на Slay Body Challenge, всеки си води своя отбор, правят се предизвикателства между всеки един отбор, кой ще бъде най-активен, кой ще постигне най-добри резултати в конкретното време и така нататък. Има награди, изненади, така че освен здравословно, е изключително мотивиращо, забавно, интересно и така нататък. Както ви казах, здравословният начин на живот може да бъде 150 пъти по-интересен от другия. В някои аспекти, естествено, не изпадаме в някакви крайности, да казваме аз това няма да ям, аз това няма да взема и така нататък. Много хубаво, не е на хубаво. Стараем се да постигнем един баланс, където естествено този начин на живот преобладава, но нали, не е само единствено това. И общо взето, ако ти искаш да станеш треньор, може да... Естествено има си процес, за който мога да ви обясня в друго видео, но общо взето споделяш на твоя треньор, че би искал след самото предизвикателство вече, че би искал да станеш част от екипа.
минаваш там през различно обучение и съответно вече може, както се казва, на своя глава ти също да станеш треньор на Slay Body Challenge и да изградиш свой екип от хора, с които да работиш и които да участват в предизвикателството и ти да им бъдеш съответно техен треньор, ментор, мотиватор или както искате така го наречете, което е много готина възможност за всеки един човек, на когото това му е интересно, който се е повлиял положително от самото предизвикателство, иска да продължи не просто като участник, но и като част от екипа. Както ви казах, дава се възможност на всеки човек, стига да има желание и да положи естествено необходимите усилия. Естествено няма как без ние да свършим някаква работа и да положим някакви усилия, просто нещо е така да стане. Но това общо взето са хора, които наистина това им е интересно, надъхващо, мотивиращо, искат да се занимават с това нещо, интересуват се от спорт, здравословен начин на живот, хранене и така нататък. И така, общо взето, мисля вече да сложа край на това видео. Знам, че много неща изказах, знам, че някои от нещата може би няма да ви бъдат толкова интересни, както ви казах и тези 12 души, които ме гледат. Благодаря ви много за което. Зная, че до сега съм качвал друго съдържание, сега минавам към нещо, което е може би коренно различно, но да, това е като цяло моето решение, нещо, което аз и посоката, в която исках да тръгна. И да, общо взето това е нещо, което мен от години наред ме вълнува, нещо, което аз така или иначе правя, така или иначе се занимавам с това, така че защо не и да споделя моя опит сега с вас и като цяло да си говорим за някакви такива мотивиращи неща, да се стараем да работим върху това да бъдем най-добрата версия на себе си, естествено тези клишета и така нататък. Знам и аз, ако някой тръгне така да ми говори, да ми казва такива неща, ще кажа, хайде сега, нали, моля те, чак пак толкова и така нататък. Естествено, отново казвам, не всичко е на всяка цена, не всичко е нали, ти да бъдеш стриктен, да спазваш някаква рутина, някакви храни и така нататък. Това може да бъде супер забавно и да бъде супер във ваш контрол на това, кое да направите, как да го направите по отношение на хранения, на спорт, вие да си изберете кое е за вас, кое ви харесва, някой пък ден естествено ще читнете, ще хапнете нещо друго и това ще ви донесе още по-голямо удоволствие и удовлетворение, нали, че сте хапнали нещо, което от известно време не сте яли, но до този момент сте положили някакви усилия и имате резултати. След това се връщате обратно към някаква ежедневна рутина и така нататък, нали, отколкото нали, всеки ден просто да хапваме каквото ни падне, нали, ядем ми се пица, дай ще ям пица, ядем ми се торта, дай ще ям торта, нали, ядат ми се 28 различни чиит неща, просто ще ги ям, защото така ми е скимнало. Има един много хубав израз, че не знам кой го е казал всъщност, че хората се отказват от мечтите, от целите си, защото избират да правят в момента просто това, което искат в конкретния момент, което им идва на акъла, отколкото това, което те всъщност искат като крайна цел. Нали, тоест, ако примерно аз искам да имам много по-хубаво тяло, искам да се чувствам добре, да изглеждам добре, да имам енергия и така нататък, нали, това ми е целта като цяло, крайната цел, но обаче сега нали, си казвам, дай тук яде ми се един бургер, една баница, един шоколад, една торта. Нали, това е нещо, което аз си мисля в момента за него, тези секунди. И ако избера това да го направя, и то отново веднъж може, ама ако го избера това да го правя веднъж, 2 пъти, 3 пъти, всеки ден и така нататък, нали, то да стане някаква моя рутина, значи, че аз съм избрал да правя нещо, което искам на момента, пред това аз да се стремя и да осъществявам нещо, което аз искам като някаква крайна цел. Така, да, знам, че много философствах, на някой от вас със сигурност ви им е писнало, напсували сте ме веднъж, 2 пъти, тези от вас, може би, които са ме напсували преди 20 минути като цяло.
Благодаря ви много за вниманието, драги ми смехурковци. Благодаря на тези от вас, които останаха с мен до края на видеото. Може би са 1, 2, 3, не знам. Благодаря ви, наистина. Очаквайте следващото видео на същата тема, което ще е обвързано с... Знам, че всички загарат от нетърпение да разберат какво ще е. Това отговаря ли на истината? Какво? Не. Но то е свързано с треньорство в Slay Body Challenge. Може и да стана треньор в Slay Body Challenge, може и да не стана, не знам. Няма да казвам. Да ни споменавам името от Пернике. Илонка се казва. Драги ми смехурковци, гледайте следващото видео, което предстои в следващите няколко дни, за да разберете какво всъщност става с моя изключително интересен и здравословен живот. И така, драги ми смехурковци, отново благодаря ви за вниманието. Гледайте ми другите видеа, където съм реагирал на различни реалити предавания. Те са малко старички вече, знам, че идват изключително много нови. Така че, ако ви се гледа нещо ретро, вижте моите други видеа. Благодаря ви за вниманието. Аз ви обичам. Обичайте се и вие. Чао и до скоро. Муа!